пътя на Копринката. Ма много. За първи път. Някакво чудо е станало си. Прекрасна статия. Просто не можах да повярвам. И да кажа. Откакто не сме се видели. Са 5 милиона и 200 хиляди сме изпратили за Ботеш. Не са виновни Ботеш. Ботеш е една от най-мощните енергийни компании. Виновен е този, който е подписал, който е договорил на първо място, който се е тупал в гърдите. И вместо сега да се дигне като държавен глава при държавен глава да отиде и да предоговори това, което са договорили, половин милиард вече изтекоха, а и днеска ние всички с вас ще пратим още 1 милион и 50 хиляди. Така че аз разбирам нервността, но щетата, която е нанесена в България от този договор е толкова голяма, че не е съизмерима с нищо друго. Не мога, както съм настоял да се подпише договор с Боташ, след това да се опитвам да се измъквам и да обяснявам, че някой друг им е виновен. Не може Копринката да е правил 4 години пътища и накрая да излезе, че на 2 месеца правителство е виновно. И не мога да бъда такъв. И общата сума на договора е 4 милиарда и 200. И ако не им дадеме нещо, защото то е перфектно сключен договор за Боташ, ще трябва да им дадеме. Всеки, който тръгне да го предоговаря, ще излезе виновен, че дава нещо. И затова този, който го е изключил, който стоеше там на снимките, трябва да отиде и да се моли, поне да се разминеме с половин милиард. Поне с половин милиард. Аз знам кой ви е спонсора. Там гледам едно Сезам пише. Всичко ми е ясно. И затова не пускате всичката тази тема. Иначе ще да има разследващи, антикорупционни фондове, анти-еди какво си. То ще да е чудовище. Аз разбирам. Много неща разбирам. Но своите вини да се опиташ да прехвърляш на другите с тая ярост, с тази злоба, с то си личи. Що? Аз нямам нищо против Радев. Ма да кажа откъде вземе половин милиард. Към днешна дата. И тази сутрин 1 50 хиляди фактурата сме... Не сме я платили, но сме се задължили да я платим. И тук, ако има прокурорски чадър, да си кажат. Понеже е модерно. И аз вече ставам модерен. Всички обвиняват прокуратурата. По тази тема и аз ги обвинявам. Нали, чуйте, и аз обвинявам прокуратурата да кажете това. Господин